Добър вечер на 20 март. Вие сте с Централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. Аз съм Александър Йорданов. В началото вижте акцентите. Вече има издадено разрешение за строеж на новата сграда на регионалната библиотека във Варна. Възрастна варненка почина след като автобус от градския транспорт премина през крака й. До края на март едното платно на булевард Приморски във Варна ще бъде отворено за движение. Не мисля, че по време на посещението на турският президент Реджеп Ердоган у нас е удачно да се говори за парите, които Турция дължи на тракийските бежанци, защото това трябва да е тема на двустранен разговор. Това каза във Варна председателят на Народното събрание Цвета Караянчева, която е на посещение в града. Дневният ред на предстоящата среща с Ердоган край Варна по думите й е друг. Душевните граници са нещо, което всеки може да чувства. Има физически граници, които са приети като международни договори и никой не ги нарушава. Това каза във Варна председателят на Народното събрание Цвета Караянчева по повод думите на турския президент Реджеп Ердоган, че Кърджали е част от турските душевни граници. Караянчева коментира още, ще бъде ли поставен въпросът за обезщетенията, които Турция дължи на тракийските бежанци, по време на посещението на турския президент във Варна на 26 март. Не мисля, че тогава е удачно да се говори на тази тема, защото такива теми се поставят, когато са двустранни разговорите. Дневният ред на тази среща ще бъде съвсем друг. Тази тема винаги може да се говори. Ние сме съседи и на такива теми можем да направим двустранни разговори. Но сега срещата ще бъде на съвсем друг формат. Управляващата коалиция, според Цвета Караянчева, е стабилна. Абсолютно стабилна. Нормално е между четири различни партии, както сме ние събрани в една коалиция, да прехвърчат искри, да има различни мнения. То така и в едно семейство. Винаги има нещо, за което да има пререкания. Но в крайна сметка имаме коалиционно споразумение. Това коалиционно споразумение е подплатено с подписите на лидерите ни и ние ще го изпълняваме в следващите 4 години до приключване на мандата. За нас, като политици, е важно да отговаряме на изискванията на хората и темите, които се дебатират в парламента, трябва да бъдат наистина стойностни, подчерта председателят на Народното събрание. Вече има издадено разрешение за строеж за новата сграда на регионалната библиотека Пенчо Славейков във Варна. Това стана ясно на откриването на изложба, посветена на 135-та годишнина на библиотеката. Специален гост на събитието беше председателят на Народното събрание Цвета Караянчева. С изложбата «Аз съм мечтател» регионалната библиотека Пенчо Славейков във Варна отбеляза 135 години от създаването си и 125 години от рождението на нейния първи директор Добрин Василев. Експозицията представя библиотеката от създаването ѝ през 1883 година с първите книги за варненци и нейния директор. Чрез лични документи и артефакти тя показва облика на общественика и твореца. Мисията, заложена от книжевната дружина преди 135 години, да възпитаваме любов към четенето, да насърчаваме младите хора, гражданите да четат, се изпълняваме неуморно и в момента. Присъстващите и служителите на библиотеката поздрави кметът Иван Портних и ги зарадва с добра новина. Добрата новина днес е, че вече имаме издадено разрешение за строеж на новата сграда на библиотеката. И съм убеден, че с общи усилия ще можем да завършим успешно започнатото и Варна да има своята нова емблема на града. Гост на откриването на изложбата беше и председателят на Народното събрание Цвета Караянчева. Това, което възпитава една книга, това, което възпитава една библиотека, да седнеш, да помиришеш книгата, да я почувстваш с ръцете си, това не може да ти го даде нито компютър, нито таблет, нито всичко, което е електронно. Бившият директор на Варненската библиотека и настоящ народен представител Емилия Милкова подари на председателя на Народното събрание знака посланник на библиотеката, както и албум с проекта за новата сграда.
Към другите новини от Варна, автобус на градския транспорт премина през крака на възрастна жена на спирка. Вчера следобед жената е починала по-късно в болницата. Шофьорът на превозното средство е в шок, заяви за телевизия Черноморе изпълнителният директор на градски транспорт инженер Злати Златев. По случай е образувано досъдебно производство. Възрастна жена почина във Варна, след като автобус на градския транспорт премина през крака й. Инцидентът е станал малко преди 16 часа на 19 март на спирка Мургаш на булевард 3 март. Жената пътувала с автобус номер 20 и слязла от него на спирката, когато 37-годишният шофьор прегазил крака и при потегляне, разказа изпълнителният директор на градски транспорт инженер Злати Златев. Се изпратих. Имаме група, която в такива случаи отива и след това ми докладваха, че някаква възрастна жена, дясното и стъпало на десния крак стъпалото е попаднало под задната гума. 82-годишната жена е била трудно подвижна и с бастун. Носила е раница, която най-вероятно автобусът е закачил. След инцидента жената е била в съзнание, но по-късно е починала в болницата от сепсис на крака. Шофьорът на автобуса е в шок. Шофьора е в шок още, да взимава е болнични, са му дали джипито. Не мога да кажа точно колко дни, защото не проверих, защото аз исках да говоря с него, но... Успяхте ли да говорите? Не, в шок е и джипито му е дал болнична. Пробата за алкохол и наркотици на водача е отрицателна. Освен това, тестове се правят и всеки ден от самата фирма Градски транспорт, увери изпълнителният директор. 37-годишният водач на автобус е работил 2 години в дружеството, а преди това има опит в друга фирма. По случай е образувано досъдебно производство. Служители на пътна полиция да регулират движението по невралгичните места в града с цел облегчаване на движението. Това предложиха общински съветници. На извънредно заседание на транспортната комисия в общината местните депутати обсъдиха проблемите с трафика във Варна. Съветници от Комисията по транспорт към местния парламент изразиха недоволството си от организацията на движение по време на пътните ремонти в града. Те заседаваха извънредно заедно с началника на Общинска дирекция по инженерна инфраструктура Петър Гърбузов, на дирекция по обществен ред Николай Няголов, както и заместник кмета по сигурността Теодор Иванов, директора на градски транспорт Злати Златев и шефа на ТАСРУД Павел Кюрчев. Комисията изслуша администрацията и общинските дружества за взетите мерки с проблемния трафик и огромните задръствания. Знаковото стопанство на товарното движение е възстановено там, където е липсало, за да не влизат в градските артерии, за да могат да се изнасят възможно най-бързо. С рехабилитацията избързваме възможно най-много с цел, нали, да се освободи движението, да не се забавят при дупки, фрезовани участъци и така нататък. Цар Освободител и Приморски след приключване на дейностите вечер от фирмата изпълнител ще бъде даже отворено от миналата седмица еднопосочно за изнасяне на движението от булевард Приморски, за да не минават по Македония и да тръгват посока Златни пясъци и нагоре по Цар Освободител. Има ли план за алтернативни маршрути и къде са знаците, обозначаващи ремонт, попитана на заседанието общинския съветник Димитър Карбов? От своя страна, от инженерна инфраструктура обясниха, че план има, но поставянето на знаци ще е трудно. Съветниците се обединиха около продължението в пиковите часове на местата с най-много задръствания, движението да се регулира от пътна полиция, защото само светофарите не са решение. Ако има човече, което е с униформа, с палка, той може да бъде разпек и съответно да осъществява целият този процес на преминаване. Включително да спира, да пропуска по негова преценка на колоните от автомобили и така нататък. За активното участие на регулировчици по кръстовищата призоваха от общинското предприятие ТАСРУД, което се занимава със светофарите. Шефът му, Павел Кюрчев, коментира, че в точките, където има най-големи задръствания, каквато и светлинна регулация да има, няма да реши въпроса. Междувременно стана ясно, че до края на март едното платно на булевард Приморски ще бъде отворено, увери Гърбузов. Той не се ангажира със срока за завършването на булевард Левски, но до началото на летния сезон трябва да бъдат изградени мостовите съоръжения над булевардите Сливница и Цар Освободител. Община Варна все още не знаят кога точно ще започне ремонтът на Спорухов мост и в кои участъци. Местната администрация все още не е получила официално уведомление от Агенция Пътна инфраструктура, която е отговорна за поддръжката на моста.
Община Варна увеличава капитала си в лечебниците. Това решиха общинските съветници от Постоянната комисия по здравеопазване. Броят на акциите на общината ще се вдига съобразно вложените средства. Още по темата. Община Варна ще увеличава капитала си във всички лечебни заведения, които подпомага финансово. Това стана ясно на заседанието на Постоянната комисия по здравеопазване към Общинския съвет. Одобрено беше писмо за промени в решение на местния парламент, отнасящи се до отпускане на средства на болници, диспансери и диагностично-консултативни центрове. Става дума за болница Света Анна, на която се предоставят 200 000 лева за ортопедията, до 60 000 лева за нов дизел генератор, до 550 000 лева за ремонт на родилното отделение и неонатологията. За диагностично-консултативния център Свети Иван Рилски в района Спарухово, на което се дава целева субсидия до 52 000 лева за покриване на задължения, на туб диспансера, за който се отпуска до 209 000 лева и други. Капиталът на общината ще се увеличава съобразно вложените средства, стана ясно още от писмото. Заради това ще се направят необходимите постъпки до Министерството на здравеопазването. Съветниците от комисията разрешиха на управителя на АГ болницата да предостави безвъзмездно на Медицинския университет Варна за срок от 10 години приземни помещения от лечебното заведение за оборудване на столова. Окръжната прокуратура във Варна протестира определението на Варненския окръжен съд, с което беше отменено постановлението за прекратяване на производството за наводнението в квартала Спарухово през 2014 година. Съдът е възприел фактическата обстановка изцяло в постановлението на прокуратурата и въпреки това е направил изводи, че са допуснати процесуални нарушения. Това е неправилно, незаконосъобразно и немотивирано, смята наблюдаващият дел. Прокурор. Протест срещу определението на Варненския окръжен съд, с което е било отменено постановлението за прекратяване на наказателното производство за наводнението в квартала Спарухово, Варна, е бил внесен в апелативния съд. Както известно, при бедствието на 19 срещу 20 юни 2014 година загинаха 13 души, а водната стихия от падналите обилни дъждове причини значителни материални щети по инфраструктурата и домове в квартала. Досъдебното производство, което се водеше от окръжната прокуратура във Варна за причиняване на смърт поради незнание или немарливо изпълнение на занятие или друго правна регламентирана дейност, представляваща източник на повишена опасност, е било прекратено изцяло, тъй като не е било налице престъпно деяние. Състав на Варненски окръжен съд е отменил постановлението за прекратяване с определение от 9 март. Съдът възприел фактическата обстановка изцяло в постановлението на прокуратурата и въпреки това направил изводи, че са допуснати процесуални нарушения. В протеста се иска атакуваното определение на Варненски окръжен съд да бъде отменено от апелативния съд и да бъде потвърдено постановлението за прекратяване на делото за наводнението в Спарухово. Пикна износа на българско зърно от Варна и Балчик. Причината е, че търговците бързат да изпълнят сключените през миналата година договори. Бумът в износа покачи веднага и цената на зърното. Подробностите. Пристанищата в Балчик и Варна са пълни с кораби, които чакат да бъдат натоварени с българско зърно за износ. В момента има невиждан пик на износ на пшеница и царевица, обясняват търговци. Причината е в това, че търговците трябва да изпълнят сключените през миналата година договори, чието крайни срокове изтичат в края на март и до средата на април. Бумът на износа покачи веднага цената на зърното. В момента тон пшеница и тон царевица се купуват за 300-310 лева, срещу 260 лева за тон преди 2-3 месеца. Основните дестинации, за които заминава българското зърно, са страни от Азия, Марокко и Египет, откъдето най-много се търси европейска пшеница и царевица. Пазарът на слънчогледа е в тотален застой и цената му се задържа сравнително ниска – 550 лева за тон. Въпреки очакваните резки климатични промени, стопаните се надяват ниските температури да не повлияят стресиращо на растенията и реколтата да е добра. Междувременно стана ясно, че реколтата от зърно в Европейския съюз ще достигне близо 306 милиона тона по прогнози на Международния съвет за зърното. Към новините от света. Стрелба в училище в град Сейнт Мери в американския щат Мериленд. Няколко души са простреляни, съобщиха местни медии, след като училищните власти потвърдиха, че кампусът е затворен и инцидентът е овладян. Стрелбата е станала в гимназията в град Грейт Милс в окръг Сейнт Мери на 110 км южно от Вашингтон. Според телевизия ABC има трима ранени и тримата ученици. Единият от тях е самият стрелец. Още новини от света вижте в следващата хроника.
Бившият френски президент Никола Саркози е задържан тази сутрин от полицията за разпит, съобщи източник от правосъдната система, цитиран от световните агенции. Саркози е бил разпитан в полицейски участък в Нантер, западно от Париж. Разследването се води от 2013 година и е за предполагаемо незаконно финансиране на предизборната му кампания през 2007 година в размер на милиони евро, получени от режима на тогавашния либийски диктатор Муамар Кадафи. Според френския сайт Медиапар на Саркози може да бъдат предявени обвинения в корупция, търговия с влияние, разхищение на държавни средства, също и за укриване на данъци. Норвежкият правосъден министър Силви Лустхаук обяви, че подава оставка и така предотврати криза за дясноцентристското правителство на малцинството. Ако не беше взела това решение, днес в парламента щеше да се гласува вот на недоверие срещу нея. Очакваше се гласуването да бъде подкрепено от работническата партия, която въпреки, че е в опозиция, има най-много депутати в парламента. До кризата се стигна след като на 9 март министърът на правосъдието публикува в страницата си във Фейсбук снимка, на която се виждат група ислямисти с черни маски, придружавани от текста за работническата партия, правата на терористите са по-важни от националната сигурност. Судан, последният мъжки северен бял носорог, почина от възрастови осложнения. Резерватът Олпаджета в Кения съобщи, че 45-годишният Судан е евтанизиран, след като състоянието му значително се влошило и той вече не може да стои изправен. Мускулите и костите му атрофирали, а по кожата му имало големи рани с дълбока инфекция на задния ляв крак. Специалистите се надяваха с помощта на Судан и останалите два женски северни бели носорога да спасят под вида от изчезване. Двете женски обаче са негова дъщеря и внучка. Отново у нас професионални треньори водят занятия по спорт в различни варненски училища. Началото на инициативата «Тренировачен урок» беше поставено днес в средно училище Гео Милев. Наш екип беше там. Вижте. За първи път в страната се провежда инициативата «Тренировачен урок». Идеята е професионални треньори да водят занятия по спорт в различни училища. Първите занятия се проведоха във Варненското средно училище Гео Милев. Първите часове бяха по лека атлетика за втори клас и бяха водени от главния треньор на спортен клуб «Суперспорт» Руслан Грозданов. Организатори са дирекция «Спорт» и дирекция «Образование и младежки дейности» към община Варна. Наблягаме на тези спортове, които са проявили желание през годините и искат да се провеждат. Треньорите абсолютно безвъзмездно извършват тази дейност в училищата. Спортовете, които сега другите предстоят да бъдат включени, са футбол, волейбол, хандбал, шахмат, тенис на маса и царицата лека атлетика, което в момента виждаме, че се провежда урок по лека атлетика. Целта на инициативата е развитие на двигателните и социалните умения на учениците със спортни дейности, поднесени по интересен и атрактивен начин. Спортните клубове ще имат възможности да правят подбор на талантливи деца за активна спортна дейност. Ние разговаряме с колегите от дирекция спорт и други лицензирани треньори да посетят часовете, които са по физическо възпитание и спорт. Говорим за модула, третия час по физическо. Виждам радостта в децата, виждам колко са освободени, виждам, че правят всичко с удоволствие и това е резултат на професионализма на треньорите. След пролетната ваканция в училището ще се проведе и час по баскетбол в 6-ти клас. Помощта треньорите, които ще окажат на учителите по физическо в часовете по възпитание, е чудесна, защото се засичат интересите на децата и родителите да ориентират децата си към физическо възпитание и спорт професионално. Освен средно училище Гео Милев, още 9 варненски училища са проявили интерес към инициативата. Утре в нашия град на 21 март очаквайте. Расисти ли са днешните българи и има ли напрежение между различните етноси в града? Ще разберем на Международния ден срещу расовата дискриминация от Николай Николов, председател на Центъра за стратегии по проблемите на малцинствата във Варна и от ромския писател Димитър Атанасов. Какво представлява синдромът на Даун и с какви трудности се сблъскват семействата на хората, живеещи с него? Разговор с Диана Наст, председател на сдружение «Няма невъзможни неща». Силвена Христова, председател на фондация «Живот със синдром на Даун» и с нейния съпруг Красимир Ламбов. Как ще бъде отбелязан Денят на Тракия във Варна, който тази година съвпада с срещата на върха Европейски съюз Турция и посещението на турският президент Реджеп Тайип Ердоган в града. Повече за инициативите във връзка с честването ще научим от Румяна Вълчева, председател на Тракийското дружество Капитан Петко Войвод.
свобода. В минутите за култура ще видите разговора на Кирил Аспарухов с младите актьори от Испанската гимназия във Варна Бянка Колева и Кристофър Лафик Шахут за изпълнението им в пиесата на режисьора Камелия Савова «Страховитата къща» от Игнасия Гарсия. След 9 часа започва прякото излъчване на поредното заседание на Общинския съвет във Варна. И не забравяйте, че екипът на телевизия Черноморе очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни newsetcherno-more.tv. А въпреки студеното и дъждовно време днес, 18 часа и 15 минути, настъпи първа пролет. Честито! От мен и от целият ни екип, хубава и приятна вечер!